Здравейте с новините по света и у нас. Катастрофа между трамвай и камион в София тази сутрин. Инцидентът е станал в столичния квартал Дружба. Няма пострадали. В трамвая е имало само една пътничка, на която не се е наложило да бъде оказана помощ. Към 6:40 движението в района е било възстановено. Лидерите на държавите от Европейския съюз постигнаха съгласие за налагането на санкции срещу Беларус и призоваха Турция да започне мирен диалог с Гърция и Кипър за разрешаване на конфликта в Средиземно море, свързан с сондажите за нефт и газ, които Анкара извърши във водите на двете държави. В срещата на върха в Брюксел, която продължава и днес, участва и българският премиер Бойко Борисов. Още от кореспондента ни Десислава Апостолова. Александър Лукашенко за сега не е сред лицата, на които Европейският съюз ще наложи санкции, но според председателя на Европейския съвет Чарл Мишел, списъкът може да се промени. Решихме да наложим санкциите, за които бяхме взели решение преди няколко седмици. Това е ясно послание и означава, че утре с писмена процедура ще бъдат наложени санкции на Беларус. Знаете, че става дума за списък с 40 имена. Убедени сме, че народът на Беларус има правото да определя собственото си бъдеще. Нашето намерение е да продължим с усилията в посока подкрепа на важните ценности, като свободата на медиите, свободата на словото и гражданското общество. Кипър беше единствената държава, която спираше санкциите срещу Беларус. С искане те да бъдат обвързани и с налагането на санкции срещу Турция заради сондажите за нефт и газ в Средиземно море. Санкции срещу Анкара обаче за сега не се предвиждат. Европейските лидери призоваха Турция да се въздържа от провокации и да се разбере с Кипър и Гърция. В замяна Европа обещава на Турция продължаване на сътрудничеството по въпросите на миграцията и задълбочаване на търговията. Искаме позитивни и конструктивни отношения с Турция. Това ще бъде от много голям интерес и за Анкара, но ще сработи само, ако провокациите и натискът бъдат прекратени. Ето защо очакваме от тук нататък Турция да се въздържа от едностранни действия. В случай, че те се повторят от страна на Анкара, Европейският съюз ще използва всички налични инструменти и възможности. Разполагаме с инструментариум, който може да се приложи веднага, но не това е целта ни. Ние искаме и бихме предпочели да работим по нови дългосрочни отношения между Европейския съюз и Турция. Европейските лидери призоваха Русия да извърши безпристрастно международно разследване на отравянето на Алексей Навални, а призивът към Армения и Азербайджан е да седнат на масата за преговори. Срещата на върха продължава и днес с въпроси, свързани с дигитализацията и вътрешния пазар. Американският президент Доналд Тръмп и съпругата му са под карантина, след като една от най-близките помощнички на държавния глава, Хоуп Хикс, е диагностицирана с коронавирус. Първото семейство е тествано за COVID и чака резултатите. Не е ясно как карантината ще се отрази на кампанията на Тръмп и предстоящия на 15 октомври втори дебат с кандидата на демократите Джо Байден. Тенденцията за ръст на заболелите от COVID-19 по света продължава. Великобритания обмисля налагането на още карантини по райони в Северна Англия. Лондон въведе 14-дневна карантина за гражданите, които пристигат от Полша и Турция. В Испания споровете между централната и местната власт в Мадрид са частичните карантини продължават. Няколко големи квартала на испанската столица са под пълна карантина, което предизвика недоволството на местните. Френските власти обмислят въвеждането на най-строги противоепидемични мерки в Париж. В глобален мащаб носителите на заразата са над 34 милиона души. Месец на китайския творец и дисидент Ай Вейвей в Лондон. На едно от емблематичните места в мегаполиса Пикадили Съркъс върху огромни екрани беше излъчен първият от поредицата видеоклипове на Вейвей. Инсталацията е наречена Нью-Йоркски дни, а авторът за първи път използва дигитални платна. Двуминутните послания ще разказват за живота на артиста, за политическата му обществена дейност, за приятелството с друга икона в изкуството – Анди Уорхол. Всеки ден от месеца между 19:20 и 19:22 местно време жителите и гостите ще могат да видят нов двуминутен епизод. Целта е да предизвикам размисъл и дебат, казва Вейвей, с помощта на силно послание, което съчетава визуални ефекти и цитати от текстове, писани от него.
Още проверена информация ще откриете на сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвета и у нас във Facebook.